Здравейте хора, сега днес ще поиграем Clash Royale, малко да разнообразя този канал от топ 5 хищни животни в България, където вчера го пуснах. Вчера стигнах 6449 купи, на 18 арена съм, играя с ПК и сега да видим в шопа, така, всичко съм си взел аз. Сега да ви кажа да се абонирате, да го харесате видеото и да го разпространите на всички приятели, роднини и родители. Да започваме, сега да поиграем. Пак показвам дека. Играя с Archers, Wizard, PK, Miner, Bomber, Witch, Executioner и Electro Wizard. Сега да почваме дали ще падне или не. Сега ще видим. Те гъвко малко. Те гъвко. Така да видим. Той вълче с Wizard. Дай аз малко ще му фърлим един Executioner. Така, да спечеля поне... той вече става нахален. Ще остана. Така, Wizard да изчезна. Чай да пуснем и Bomber. Заминаци първата кола още за 2 минути. Well played. И неговата си замина. Така, почваме тук. Well played. Уича ще мре. Би трябвало. Почваме с Wizard. Пак с Wizard. Сигурно пак ще правя същата комбинация. Така, да. Тъй като що не се върна, бе. Защо не се върна, бе, хит? Защо не се върна? Сега малко трябва да натегна. Така да имаме. Тази битка загубихме. От раз. Да. Нещо не ни върза този път. Сега да видим Бомбера с какво мога го заместя. Мога с зап да го заместя. Или с нещо друго. Сега ще видим. Така. Идеята да пробвам един зап. Така. Друго сега ще видим. Може и една тестичка набързо. Така. Чакай се, що имам Electro Wizard, за какво ми е зап? Това е така скъп. Дек става скъп. Сега ще видим. Мога да пробвам Хога. Пак продължаваме. Сега. Бая труден сътрудник ми се падна. Сега първо леко така правим. А то с готвачи. Така, за сега добре върви. За сега. Като върна. Така. Това да почвам да дразня. Извинявам се, че не говоря, обаче битката е много успорвана.
Така, добре, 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 готово. Така, добре, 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 бутаме кулата. Давайте, давайте, бутайте. Така. Сега, не, взимаме тази игра. Казвам му well played и good luck. Значи една загуба и една победа. 1-1. Сега... Така, отваряме на кутия. Я да видим какво ще се падне. Health Spirit. Да. Сега отваряме Пас Рояла. Педжаме кой ти ги да. Така... Хвърляме още. Така. Да. Така, да видим, ако пусна майнер така, да видим какво ще направи. Това пусна Валкирия, майка му стара. Аз ще пусна Уичи. Сега да видим какво ще стане. Добре, така, оп. Бомбер ще ми пуснеш. Уич ще ми пуснеш. Не ли малко нагъл? За да ми спрете пеката. Меган. Замина и да игра. Замина. Когато някой път ни връзват и са доста проклети. Нещото дек куца. Така. Махаме това, слагаме Мега Найта. Майни, ще остана тежък дек. Я да видим, ако сложа това, 4-8. Така, 4-5. Я да видим другите декове. Това ще го пробвам. Но първо ще си видя какво ми блеси тук така. Какво? Нищо слънче. Така... Надявам се да се получи в този дек. Така. Казваме good luck и да започваме. Fire Cracker. Така. Cycle дек. Ясно. Как ти прилипа? Добре, поне ударихме количката. Не сте ли малко нагли? Така да кажа тактично. Така, малко предимство има този. Рамазан турба. Почваме пак същото. Пак те прилепи. Майка ви стара. Така.
Леко ще настъпвам. Така. Штанг. Познахме Ганайда, сега ще видим. Оп, добре. Ей, той е пусна. Не, стара. Добре, добре. Добре. Така. Голема борба, бе, да му се не види. Оп, това се го използва. Вече става нагъл. Казвам ви хора, това стана вече нагъл. Смотан скапан сайдек.